Около 30% от децата в Шумен посещават обикновено детските градини през лятото. Общо около 3000 деца, едва около 300-350, около 700-800, извинявайте, деца посещават през тези два летни месеца. Независимо от това обаче, в всички райони на град Шумен имаме дежурни групи, които да поемат някъде до 1900 деца. Това са капацитетни възможности на дежурните групи. Почти наполовина очакваме да бъдат от тези дежурни групи. Разпоредено е така, че на директорите, че ако се нуждаят съответно от по-голям капацитет, градините веднага ще отворят и други групи, или пък ако съответно децата са по-малко, да бъдат спрени съответните дежурни групи в определените райони. За капиталови ремонти в детските градини и училищата в Шуменска община са заложени 416 000 лева. 233 960 лева от тях вече са разходвани за изграждане на газови отоплителни инсталации в три корпуса на две детски градини. С останалите средства предстои да бъде закупен и монтиран водогреен котел в детска градина Чучулига в квартал Дивдядово. В капиталната програма сме заложили общо 110 000 лева от всички тези 416, които съобщих, свързани с подмяна на бяла техника в детските градини и оборудване за самите кухни. Бих казал, че може би повече от 20 години така кардинално не е подменена техника в кухните. Особено се касае тук за готварски печки и за фурни, които са почти във всички детски градини, амортизирани до крайна степен и не подлежат и на възстановяване и на ремонт. За текущи ремонти и поддръжка на детските градини в бюджета са заложени 250 000 лева от месец януари. До сега по предписания на контролни органи са извършени ремонти в 11 детски заведения на стойност 55 000 лева. С останалите 200 000 лева ще бъдат извършени частични ремонти на покриви и водостоци, вътрешно боядисване, подмяна на подови настилки, освежаване на кухненски блокове, санитарни помещения и други във всичките 24 детски градини.